но затова няма да се занимавам с бокуци, които въртят дудуци и хвърлят на вятъра празни умруци. Бокуци, които правят свирки в коли, да не се возят в автобуси. Затова се качват на каруци с чанти, защото не само душевно, ами в главата са празни тия мърши. Само парата ги блазни тия мърши, само истината ги дразни и гузния винаги ще ти се мазни. Тия мърши са безобразни, казват ти какво не можеш и какво не, докато не им затвориш устата с хуя или маде. Успокой се бе братле, знам че си лошо момче, което много е бе, ама в кратуната си объркано дете, което нощем ръката очики си я дере. Едва ли ми пука кой ще ме разбере, не ми трябва някой по мията си да ме въвлече. И никой не може да отрече, че е пълно с помяри, който завари ще те изпревари в това да те преебе. Жалко, че на мозъка ми му трябваше време да го разбере. Хора без работа си създават такава с поредната му умна проява, поредната комплексарска обява и там мършата се появява и с присъствието си заявява, че от скука се прозява. Скука се прозява, който както иска света си го сглобява и на купчета си го продава за жълти стотинки. Някои курви са брюнетки, а са двойно по-тъпи от блондинки. Много хора на други се посмяха, след като безбройни сълзи изляха. Това е кармата, курво, и аз го мразя това чувство. Ама хубавото някак си не ни е присъщо. И знаеш какво мразя също? Лъжата, с която се търси да ти вкара един тупаник в душата. Тая курва е като спаска ламята на колко го налапа, колко пишки чуби и колко сърца прецака. Затова няма време за харчене и време за вла, че не спърцали нито за празни приказки, нито за празни закани. Не ме е бе какво са казали или какво са вземали и какво са ми дали, защото времето ми е ценно.